Често ли имате главоболие, замаяност или ви тревожи високото кръвно налягане? Днес ще ви разкажа за Кардио А, хранителна добавка, която подпомага сърцето, почиства артериите от холестеролни плаки и спомага за по-стабилно кръвно налягане. Ще бъда напълно директен, без излишни приказки. Знаете ли, че симптоми като главоболие, шум в ушите, тежест или изтръпване в ръката може да са знак за високо кръвно или претоварени кръвоносни съдове? Много хора ги пренебрегват, мислейки, че това е нормално, но стойности като 150 на 9,10,5 ясно показват проблем. Кардио А предлага решение. Формулата му укрепва и почиства стените на кръвоносните съдове, помага за разтваряне на холестеролните плаки и подобрява циркулацията на кръвта. Целта е нормализиране на кръвното налягане и намаляване на симптоми като умора, главоболие и замаяност. Важно е винаги да спазвате инструкциите върху официалната опаковка. И не забравяйте, купувайте само от официалния сайт, за да избегнете фалшификати. Там е посочено, че съставките са натурални и безопасни. Ако посетите официалната страница, ще видите реални отзиви от хора, които вече са опитали Кардио А. Те споделят, че след употреба се чувстват по-добре, по-спокойни и по-енергични. Ако искате да научите повече и да видите цената с налични промоции, оставих линк към официалната страница в описанието. Там ще намерите пълната информация. Надявам се това ревю да ви помогне да вземете информирано решение. Високото кръвно налягане е сериозен проблем, но може да се контролира с правилните средства.